нещо да вземете. Стани, Люби. Стани, Любо. Стани, мамо. Стани, бабо. Какво му пожелавам? Какъв да стане? Да, да полицай. Добре, я се дошнете сега да ви снима госпожата. О. Добре, хайде, Майкъл. Майкъл, и той днес има рожден ден. Мисли си какво ще го поздравиш. Честит рожден ден и на Майкъл. Да е жив и здрав. После ще го направим и ще ги снимаме заедно. Какъв да стане? А, така. Любче, погледни. Усмивка. Добре, седи. Кай е твоето момченце? Мартин.